проблема с медалите от Олимпийските игри е най-малкият. Проблема е, че децата няма къде да спортуват или не желаят да спортуват. С това, което разполагам, ще се справим и това, което смятам, че трябва да... Т.е. тези хора, които трябва да изтинат матча, ще го направят. Винаги съм оптимист и искаме да побеждаваме. Здравейте и добре дошли в студиото на Спортна треска. Днес сме в малко необичаен час, но ще ни извините за това. Имаме пък хубава причина и хубав повод, заради който преместихме предаването Спортна треска. Видяхте героите от снощната детска Евровизия. За съжаление, днес ще бъда сама. Камен загуби гласа си вчера по време на един изключително неприятен матч по баскетбол, в който, знаете, между Левски и Партизан се случиха много грозни сцени по трибуните на зала Универсиада. По-късно ще поговорим за това, но той буквално загуби гласа си там, опитвайки се да коментира в цялата лудница, която се случи. Но така или иначе видяхте трите основни теми, които ще включим в днешното ни предаване. Естествено, големия боксов матч между Владимир Кличко и Кубрат Пулев. На гости ще бъде спортния министър Красен Кралев и предстоящия двубой между Малта и България, или по-скоро правилното е да кажа България-Малта, защото матчът е на стадион Васил Левски. Ще се включим на живо малко по-късно там. Сега да видим думите на седмицата. Който иска да ме чуе, който не иска да не ме слуша. Какво може да очакваме след такова начало? Като толкова много разбират, долу седят на моето място. Ето, ставам и седам на другото място. Всяко нещо си има начало и край. Стискам палци Любо да успее, защото той заслужава. Има нещо, което е останало зад нас и трябва да си го позабършим. Аз мисля, че обстановката в отбора е добра. Дали има душа и сърце? Психика, характер и сърце. Сами може да създадем проблеми, ако излезем неконцентрирани. Кубрат Пулев ще атакува шампионските титли на Владимир Кличко в супер тежка категория на професионалния бокс. Днес най-ценното в Хамбург бе билет за матча. Българите не се предаваме никога. Продължаваме напред, да знаете. Каквото и да коментираме, това е много неприятно. Започваме спортна треска с двубоя от професионалния бокс нощи за световната титла между Владимир Кличко и Кубрат Пулев. Сигурна съм, че всички са гледали този матч, но все пак трябва да припомним, че за съжаление той завърши с загуба на българина. Голяма беше разликата в класите, но по-конкретно за това ще говорят специалистите. След минутка ще включим на живо от Хамбург нашия пратеник Петър Василев, а гост днес в студиото е Мартин Кръстев, европейски шампион по бокс за професионалисти. Здравейте и добре дошъл! Добър вечер. Искам да поздравя първо българските деца за прекрасното представяне. Също така искаме да дадем заслуженето на Кубрат Пулев, защото все пак това е успех. Това е успех, че въобще стигна до този матч. Стигна, до този матч. Вече изхода няма значение. Да, ние се надявахме, но пък все пак трябва да сме реалисти. Трябва да сме реалисти и да му отдадем значимото. Сега, преди да продължим с коментари за двубоя, нека да видим едно ексклузивно интервю, което направи Петър Василев в Хамбург, минути преди Кубрат Пулев да напусне хотела си. И нека да кажем още веднъж една новина, която Българската национална телевизия съобщи и днес първа и единствена, че Кубрат, за щастие, след този тежък двубой няма счупвания, бил е през нощта на преглед. Сега нека да го чуем и него. Как си? Отлично. Чувствам се по-добре даже от преди матча. Това закана ли е за ново предизвикателство? Разбира се. Аз знаете, че трудно се отказвам. Защо се стигна до такъв фатален край? Фатален не бих казал. Бокс е. Все пак е бокс. Но точно това го прави и него опитен, защото има няколко загуби. Отделно с ръкавиците, но да се оправдавам няма смисъл. Ръкавиците отделно не беха неговите ръкавици, ни извъртяха номер с по-други ръкавици, но това няма значение. Проучили са ме, вкара ми лявото круше, разклати ме, възстанових се след първия рунд веднага, даже на мига се възстанових, абсолютно нищо ми нямаше. Но това е сега. На кого искаш да благодариш? Такава атмосфера лично аз не съм виждал, такава подкрепа за българи. Искам да благодаря на абсолютно всички българи. Залата, даже бих казал, че беше повече от половината бяха българи. Имах чувство, че се бие в България.
Така че мисля, че българите така не може да се каже, че не сме единни. Напротив, когато има нещо силно и нещо истинско, обединява ни силност. Благодаря. Живи и здрави. Симко, гордееме се с него, да знаеш. Живи и здрави. Бичко. Ай. Лекта ти умната. Мерси, чао. Чао. Наистина трябва да се гордеем с Кубрат Пулев, че стигна до този матч. Претърпя 2 нокдауна още в началото на двубоя. В тежките категории това в общи линии много предрешава нещата, защото там ударите са изключително сериозни. Каква е силата, с която удрят тези боксери? Вижте сега, от който гледа бокс, който следи изкъсно, който се е занимавал, знае, че Кличко влиза като фаворит в този матч и просто няма нищо смущаващо, както го каза и Кубрат. Да, случват се такива работи. Лошото е, че матчът тръгна много рано, още първия рунд в това русло, което защо тръгна така? Какво трябваше да използва Кубрат? И воля да имаш, вече волевите качества изчезват. То волята, ако тялото те предаде, не става само с воля. И просто много рано се получиха тези нокдауни и оттам дойде този срив. Той Кличко усещаше нещата, даже изчака да си дойде момента. Дали ще е втория, третия, четвъртия рунд, както дойде в петия нокаут. Дори за човек като мен, който не крия, не съм специалист по бокс, разликата между двамата боксери беше много голяма. Какво можеше да използва Кубрат и не успя да направи? Питам не за друго, не защото според мен не се е справил добре, но самия той каза, че не е доволен от себе си. Разликата е в воденето на боя. При Кубрат той играе предимно с единични удари, лява, дясна, което в професионалния бокс виждаме, че хората играят с серия от удари, изтеглят, повтарят атаката с 3-4 удара. При него това го няма. Сега немските боксери, той тренира и живее там в Германия. Не живее, но тренира там. Практикува този стил. Кличко също го знае много добре това. Той беше там в Германия. Сега вече тренира с американски треньори и виждаме при него едно голямо израстване. Така че това е разликата. Това е разликата в начина на подготовка и във воденето на боя. Отделно защитата на Кубрат беше много, много слаба. Просто подцени ситуациите. Добре, да включим в нашия разговор и Петър Василев, когато включваме на живо от Хамбург. Той проследи цялата ситуация. Там имаше възможност да се срещне и с Кубрат. Пепи, здравей! Първо твоите впечатления какви са и въобще от това, което говори с Кубрат, какво интересно можеш да ни кажеш? Съперничеството между България и Малта има близо 40 годишна история. Това определено не е Пепи Василев. Надявам се, че всеки момент ще възстановим тази пряка телефонна линия, докато спрем все пак коментар. София триколорите не срещат Миров, защото това е друг обект, който ще видим малко по-късно. Стана въпрос, че в момента вече изтича договора на Кубрат с неговата промоутърска фирма. Какво може да се очаква след една загуба за световна титла? Как могат да се развият нещата? Това може ли да сложи точка на развитието в кариерата или напротив? Освен Мейуедър, аз друг боксер не знам, който да няма загуби. Със сигурност, но когато играеш за световната титла, има ли значение? Не, напротив, сега дига му се рейтинга на Кубрат. Вече ще има повече претенденти, така да се каже, които искат да играят с него. Защото знаем тук в последните матчове, 2-3 дена преди матча му намираха противници, което несериозно беше. Да. Понеже се получава микрофония в студиото, ще помоля колегите да вземат мерки за това, но може би това пък е знак, че имаме пряка линия по телефона с Петър Василев. Пепи, здравей, ако ме чуваш. Здравей, Цвети! Добър вечер и на Мартин Кръстев и на зрителите на БНТ.
Кажи ни твоите впечатления. Видя се с Кубрат, имаше възможност да разговаряш с него. Ние тук обсъждаме чисто технически нещата, но как видя ти там двубоя между тези двама боксера? Длъжен съм да припомня на моят добър приятел, европейския шампион Мартин Кръстев, че Флойд Мейуедър има загуба от Серафим Тодоров. Така че и той не е непобедим. Впоследствие стана непобедим. Важно уточнение според мен. Иначе най-хубавото е, че Кубрат Пулев не бе никак унил. Той е корав българин, голям мъж и съм убеден, че тази загуба няма да го стресне. В крайна сметка, след 20 успешни срещи на професионалния ринг, винаги можеш да нямаш ден, както това се случи снощи в О2 арена в Хамбург. Съм удовлетворен от коража, който има Кубрат в този много труден за него момент, дошъл след 3 тежки нокдауна и класически нокаут. Пепи, той самия каза веднага след мача, няма да се отказваме. Какво означава според теб? Какви са пътищата за него от тук нататък? Ти как ги виждаш нещата? Сега трябва и такива качества да притежаваме, в бъдещето да погледнем. Той според мен няма да има втори шанс срещу Владимир Кличко. Друг е въпросът до кога украинецът ще остане непобедим на върха в супер тежка категория. Но съм убеден, че Кубрат заслужава и ще получи от съдбата още една възможност за атака на световната титла. По-ранен период или в по-късен от тук нататък вече ми е трудно да предвидя. Добре, Пепи, разбрахме благодарение на теб, че здравословното състояние на Кубрат е добро, в смисъл няма счупвания. Нали така? Добре са поработили неговия екип. Няма счупвания, няма нищо по-сериозно, освен 2 рани, дошли след Аркади и няколко хематома, които очудващо бързо неговият щаб само за една нощ успяха да овладеят. Така че в интервюто, което даде само и единствено за зрителите на Българската национална телевизия, преди да тръгна от Хамбург за Берлин, ми се видя свеж, видя ми се така много бързо възстановил голяма част от загубите на ринга. Добре, Пепи, много ти благодаря, че се включи пряко, отново с интересна информация. Господин Кръстев, до кога според вас Кличко може да задържи тази световна титла? Изглежда наистина много внушително, биейки се на ринга. Видяхме и сега срещу Кубрат, че просто разликата е огромна. На опашката са наредили много са се наредили. Много даже сериозни, видяхме сега и в много сериозни покритието. боксери. И други, които чакат и се опитват да го предизвикат. И мисля, че повече от 1-2 години няма да му продължи. Още повече, той е на 38. Да, значи може все още да изкара, но там чакат канадеца Стивърн, Уайлдър, Чисора и Фюри са също много добри европейски боксери. Поветкин също, където с Поветкин матча горе-долу му беше лесен, но ако има втори, не се знае как ще завърши. Това, че понеже споменахте Поветкин, той беше най-сериозният съперник, който Кубрат Пулев победи, докато за другите боксери, особено казахте и вие, нали, спомняме си как непрекъснато му сменяха съперниците и не винаги играеше срещу така наистина качествени противници. Това изигра ли роля при подготовката? При целият този дълъг процес за придвижване към мача към световната титла? Това изигра лоша шега, в смисъл, че просто си нацени възможностите и като играеш с по-леки съперници, естествено, че си по-отпуснат. И ми направи впечатление още от първия рунд. Ръцете му бяха ниско-долу, беше статичен, просто много отпуснат беше. И оттам дойдоха ударите, където вече всичко приключи. Много ви благодаря за този коментар. Ние още не приключваме темата с бокса. Все пак още веднъж според мен трябва да поздравим Кубрат Пулев за това, че достигна и справи се срещу световния шампион. И в крайна сметка прослави България. Това беше уникално шоу, което видяхме в залата с нощи. Толкова хиляди българи бяха там да го подкрепят и това го видя целия свят. Разбира се, аз съмнявам, че скоро ще имаме в тежка категория въобще българин, защото виждате държавата къде отива и... Ще си говорим малко по-късно с министъра на спорта, който вече чака да влезе в студиото. Ние за финал на темата нека да чуем и мнението на Михаил Таков. След такъв матч има само един въпрос. Защо? Атмосферата беше идеална. Аз не съм виждал
в цялата история така на спорта, и в бокса да го кажа, такава подкрепа да има на българин, който играе за претендент на световна титла. Еуфорията беше голяма, мал шанса беше, че се случиха тези нокдауни в първия рунд, което повлия на изхода на матча. Така смятам. Към третия, четвъртия рунд, даже и петия имаше така добри моменти, но пак мал шанса. Удара. Това е спорта. В бокса, особено в тежката категория, се получават такива изненади, да го кажа. Както ние очаквахме нашата изненада, нашата звезда да блесне и да направим изненадата, така се случи, че мал шанс и загубихме, но да е жив и здрав. Живота продължава. С него сме и един голям българин. Защо дойде тук? Защото искам да се бия с победителя тази вечер, независимо кой ще е той. Ама Кличко не иска да се среща с теб. Защото го е страх. Страхува се от мен. Благодаря на всички българи. Българите не се предаваме никога. Продължаваме напред, да знаете. Благодаря на всички, които са в залата и които дойдоха отдалеч да ме подкрепят. Не се предаваме българите, наистина се надявам, че всички мислим така. Аз вече казвам добре дошъл на новия спортен министър Красен Кралев. Здравейте! Здравейте! Здравейте на всички зрители на БНР. Благодаря ви, че приехте поканата веднага след като поехте този пост да гостувате при нас. Защо първата работа, която един спортен министър прави, е да смени шефа на тотото? Веднага ще ви отговоря на този въпрос. Първо искам да поздравя Кобрат Полев за мъжката игра. Държа се достойно, игра открито, включително и украинските медии днес, които има възможност да прегледам, отбелязват факта, че е бил доста по-атрактивен, отколкото Поветкин. Може би можеше да... Кличко. Казвам, матча на Поветкин с Кличко. Коментирам като съперник. Разбрах ви, добре. Защото 12-те рунда, колегите от Украина споделят, че 12-те рунда, които Поветкин изигра срещу Кличко, са доста по-скучни от тези 5 на Кобрат. Гордеем се с него, мога да му пожелая само успехи, бързо възстановяване и отново да ни радва. Публиката беше възхитителна. Видяхте в Хамбург какво беше отношението. Все едно играе в София. Имаме нужда от такива герои. Между другото имаше много българи в залата и то не е случайно атмосферата беше така, но беше наистина страхотно, че хората бяха отлични. Нашите съграждани са зажеднели за спортни успехи. Изпращаме, знаете, не кой знае колко добра година, с изключение на ансамбъла по художествена гимнастика. Не може да се похвалиме с кой знае какви успехи, но пък... Да преминем сега на въпроса. Веднага отговарям за тотото. Тотото е най-важната част от спортното министерство. Защо? Защото почти 100% от бюджета на ведомството се формира от резултатите на това предприятие. Изключваме директното финансиране, което е в размер на 20 милиона, което е процентна част от печалбите в тотото. Знаем тогава, че колкото повече тотото печели, толкова повече са отчисленията и за нашето ведомство. Само ще помоля колегите да намалят малко звука на покритието, което виждаме в момента. Прощавайте, че ви прекъснах. Отделно изключително важна част и малко хора знаят, че де-факто бюджета, който държавата отделя за спортното министерство, е пряка функция от данъците и таксите, които тотото плаща. Тоест, финансирането, пряко или косвено на спортното министерство, на всички федерации, на всички клубове, зависят основно от дейността на спортния тотализатор. Там промените, които направихме, бяха належащи и то главното в посока на факта, че господин Дамянов е изключително голям професионалист. Имах възможност да говоря с него и той споделя нашето виждане за развитие на предприятието от тук нататък. Тотото се развива в условия на тежка конкуренция с частния бизнес. Трябва да бъде максимално подкрепено от държавата, за да разширява периметъра на своята дейност, съответно да генерира по-големи печалби. Повече печалби, повече пари за спорта. Понеже говорим за финансиране,
Много са темите, които искам да говорим днес с вас и затова така малко препускам по въпросите. Споменахте, че ще има промени. В това министъра преди вас Евгения Раданова беше направила оценка на настоящата система за финансиране и тя беше лоша. Според нея тази система не беше добра. Вие споделяте ли това мнение и в каква насока ще се промени? Говорихте за работещи федерации, федерации фантоми. В момента се запознавам с нашия екип, работи усилено върху анализите и докладите, които екипа на министър Раданова е изготвил. Ще ги поручим, ще излезем с нашето становище. Категорично публична тайна е, че има някои клубове и федерации, които имитират дейност, тъй като виждате, че българския спорт живее с едни 60 и няколко милиона, нали, колкото е бюджета на спортното министерство, които са крайно недостатъчни. Дори да добавяме и същия този аналогичен бюджет, който го има пръснат между общините, в бюджетите на общините за развитие основно на масов спорт, това е крайно недостатъчно. Тъй като нямаме средства. Трудно България в тежката криза, която е спаднала, може да се позволи да финансира адекватно над 100 федерации. Не са ли 80 и няколко в момента? Точната бройка няма значение, порядъка е... Ще намалите ли тази бройка? На този етап не сме мислили. Първо трябва да се прегледа. Значи всички клубове, всеки спорт има право да си има федерация. Въпросът е какво е държавното участие вътре. Да, и нашето желание е приоритетно средства и финансиране да получават тези федерации, които развиват детско-юношески спорт и имат конкретни резултати в елитния. Това ще бъдат приоритетите. Кои са работещите примери според вас? Не бих се ангажирал с конкретика в момента, само моят екип работи от една седмица, така че дайте още малко време, ще излеземе с категорично становище, ясно, публично, чрез и след консултации с федерациите. Тая система ще бъде обявена, ще бъдат обявени бюджетите на федерациите. По-важното е да разработим една нова система за контрол върху качеството на тренировъчния процес, който се води в отделните клубове. Знаете, има двойно финансиране, не само директно чрез федерациите, но Министерството заделя средства и за директно финансиране на клубовете. Това ще продължи ли да бъде така? Да, ще продължи да бъде така, но пак казвам, при други ясни правила. Тези, които работят, ще получават по-големи средства за сметка на тези, които се опитват да имитират дейност. Категоричен съм, че има такива случаи. Всичките знаят. Нали, в нашия свят всичко няма тайни, всичко се знае. Просто трябва да се подреди, трябва да има справедливост. Нямаме пари, за да бъдем толкова разточителни. Ако искаме да успеем, трябва да бъдем максимално концентрирани, да се лимитират всички евентуални спекулации, злоупотреби, които могат да се осъществят, защото никой няма да ни прости, ако бездействаме. Имаме 4 години, за да се работи активно, ще се правят реформи, някои от тях ще бъдат болезнени. Аз предпочитам да бъда дори критикуван за това, което ще извърша като реформи, но да сме убедени, че вървим в правилната посока, отколкото 4 години да се возим без никакви активни действия, свързани с реформата на българския спорт. Що се отнася до базата, много спортни съоръжения са буквално пред разруха. Как можете да процедирате там? Говорихте за разпределение на задълженията и ангажиментите и към общините, които не навсякъде поемат така своите функции, особено към спорта. Вижте, процесът е много сложен. Ако говорим, те са няколко плана. Ако говорим за търговските дружества, които стопанисват спортните бази на държавата, които са национална спортна база и академика, там има извършени промени в мениджмънта от екипа на министър Раданова. Изпълнителните директори, аз се запознах с тях, видях им вижданията, удовлетворен съм от това, което видях като програма за работа. Там желанието ни е тези бази да се менажират правилно, така че да излязат на печалба. Те до момента не отделят нито един лев като приход за нашето ведомство, така че мисля, че ръководителите, които са в момента менеджерите, имат качествата да се оправят, не само да използват генерираните средства за реконструкция на базите, но да бъдат и по-печеливши. Всичко е правилен менеджмент. Които не са към НСБ или към академика, те не са респективно и към Министерство на спорта, но вие наистина говорите за едно разпределение и поемане на отговорност от страна на общините. Как може те да бъдат стимулирани да го направят?
Един от основните ни приоритети през тези 4 години ще бъде приемането и разработването и приемането на нов закон за спорта. Спортът не бива да бъде политизиран, но спортът трябва да бъде национална политика. Очевидно сегашният закон е леко устарял, защото правени са много промени, закърпване, коригиране, но не мисля, че отговаря на сегашните реалности и потребности. И точно там би могло да стане ясно разграничаване и вменяване на отговорности и задължения на различните субекти, които участват в системата на спорта. Примерно общините, пак казвам, те разполагат сумарно с бюджета аналогичен на спортното министерство, но там би трябвало да бъдат задължени да се концентрират основно в развитието на масовия спорт. Виждаме, че пирамидата е сбъркана през последните 25 години. Това нещо трябва да бъде поправено, коригирано. Децата са ни най-важни, здравето на нацията също е изключително важно. Би трябвало общините да поемат ангажимента за работа с масовия спорт над 25 години, клубовете да се концентрират върху детско-юношеския спорт и тези, които работят с децата, да получават приоритетно грижи от държавата, приоритетно финансиране. Федерациите остава да се грижат за елитния спорт. Това мисля, че е правилният подход и тези задължения и ангажименти би трябвало да бъдат вменени с ясни правила в новия закон за спорта. Там ще бъде уреден и проблема с базите, проблема с начина на финансиране на федерации и клубове, така че всеки да си знае правата и задълженията, за да може да вървим напред и да възстановиме тези легендарни школи, които сме имали, които са носили радост на нашия народ. Като си говорим за бази и за школи, няма как да не ви попитам за базата на ЦСК. Това е една тема, която вече от доста време не сте първия министър, към когото ще зададем този въпрос, но вие какво решение можете да видите там? Едва ли в рамките на една седмица бих могъл да предложа готово решение, при положение, че много мои колеги преди това се опитвали да решат проблема. В момента формираме екип от юристи, който ще ме запознае целият екип с всички възможни изходи и варианти, които, разбира се, преди крайното решение ще бъдат подложени на публично обсъждане, защото базата на ЦСК разбирам, че е много болезнен въпрос, но е частен случай. Обръща се толкова внимание, защото ЦСК е един от клубовете с най-много фенове в държавата, но има много такива случаи с много други спортни обекти, върху които също трябва да обърнем внимание. Но пак казвам, трябва да сме прецизни, така че всяко едно решение да бъде максимално полезно и удовлетворяващо всички страни, но да не бъде в разрез с българското законодателство. Сами разбирате, че трябва малко време, трябва отношение от страна и намеса от страна на парламента този казус да бъде решен. Нашата роля е да съдействаме максимално бързо. Никой не иска този горещ картоф да бъде в ръцете му, да бъде конфликтна точка. Максимално бързо, казвам, ще съдействаме проблема. И за да изчерпим темата с базите, така доста дискусии предизвикаха тези 20 милиона, които бяха отделени за спортното ведомство по програма за развитие по регионите. Оказа се, че тук някои от примерите, дори за които ние сме правили репортаж, село Голийка, например, с 126 души население, трябваше там да се строи спортна площадка. Въобще имаше така доста спорни моменти. Имаме снимки, които сте ни предоставили. Виждаме в момента също. Това трябва да е някакъв спортен обект, така ли? Това е съществуващия басейн в село Антоново, в град Антоново, както виждаме. Поне по програма тези средства са отпуснати за реконструиране на басейн. Там е имало само гора, очевидно, по снимките. Аз искам да отворя малко един по-широк коментар да направя за инвестицията в инфраструктурните проекти. Значи, първият кабинет на премиера Борисов, знаете, че беше единственият, който отделяше толкова огромно внимание не само за поддържане и финансиране на федерациите и клубовете, но и за инфраструктурата в областта на спорта. Тази политика ще продължим сега и при втория кабинет Борисов, въпреки че държавата се намира в катастрофално положение. Икономическата криза е безпрецедентна, пари няма, виждате го всички. Нашата задача е да се оправяме, да бъдем адекватни с минималните средства, които имаме. Но стратегията за инвестиране в спортната инфраструктура ще продължи. Но пак казвам, при ясни правила, абсолютно прозрачно. Тук този проект
постановление на Министерския съвет, което е прието на 7 февруари 2014 година, урежда инвестицията на едни 20 милиона в спортни обекти, но виждаме как част от тези пари са разходвани. Аз не казвам, че всичките средства са пропилени, част от тези проекти са били успешни. Те 20 милиона отиват предимно в смесени райони. Някои от обектите наистина не могат да бъдат завършени заради грешки в количествено-стойностите показатели при оценката на обектите. Предвидени са по-малко средства, отколкото реално струва завършването на обекта и са нужни. Крайният срок е на края на годината, когато тези средства трябва да бъдат усвоени и обектите да бъдат завършени. Разбира се, на този етап има около 6-7 обекта, между които и този басейн, който току-що видяхме. Този басейн ще се строи ли сега? Не, разбира се, поръчката ще бъде прекратена с двустранно споразумение. Очевидно става въпрос за бързали са да инвестират тези пари в края на мандата и има допуснати грешки, но има такива изключително важни обекти, като стадион Ивайло, стадиона във Враца, които ние ще положим максимални усилия и ще съдействаме тези обекти да бъдат завършени в срок, за да не се изпусне финансирането, тъй като смятам, че са от национално значение. Просто идеята е, че инвестицията в инфраструктурата не трябва да бъде самоцелна. Така решаваме, че примерно сега смесените райони или някои други райони, които са ни симпатични, би трябвало да получат финансиране и видите ли, изръсваме от държавата пари, които ги няма, за да тръгнем да инвестираме. Трябва да има приоритет, ще има специална комисия, която ще приоритизира инфраструктурните обекти, които ще развиваме, зависимост от спецификата на районите, дейността на федерациите и на клубовете и тъй като парите са малко, трябва да бъдем максимално ефективни. Още една гореща тема от последните месец-два. В момента тече обжалване, доколкото знаем. Все още не е взето решение какво ще последва от това обжалване. Зимният дворец. Проекта за ремонт на Зимния дворец. Доколко сте запознати, какво е вашето виждане? Запознат съм с детайли, разбира се, на този проблем. Публичното мнение е, че средствата са изключително завишени. Министър Раданова е направила каквото е било в нейните възможности да спре поръчката. Разбира се, изпълнителят обжалва. Решението в момента е в ръцете на КЗК. Случай е разгледан преди няколко дни. Още не сме уведомени за решението. Това би трябвало да е понеделник, вторник, в началото на следващата седмица да получим тяхното становище. Аз искрено се надявам, че то ще бъде в полза на държавата. Не може да решаваш да отпуснеш 35 милиона за реконструкция на двореца, при положение, че цялата сметка, която е представена, е 50 милиона. И какво става? Започваме да реконструираме. Не коментирам размера на средствата. Коментирам, че е безсмислено по този начин да бъдат извършвани действията, защото приемаме, че стойността на поръчката е такава. Ремонтираш за 35 милиона, спираш дейността на двореца, останалите 15 милиона ги няма. И какво правим? Чакаме 5 години, дворец е затворен, не работи, не функционира, държавата е затворила 35 милиона, няма откъде да намери другите и имаме затворен спортен обект, което е нонсенс. Харчиш толкова пари, колкото имаш. Не може да отваряш процедура при положение, че средствата ги няма и няма никаква идея откъде да бъдат намерени. Друг е въпросът за размера и адекватността на това финансиране. С тези пари може да се построят 2 нови зали. Категорично. Камо ли да бъдат разходвани за реконструкцията на една. Имате ли намерение да построите нови зали? Дворецът ще бъде реконструиран, но ще бъде отворена нашето желание и намерение да отворим нова поръчка, адекватна на потребностите за реконструиране на двореца, публична, при ясни правила, ясни количествено-стойностни показатели, които да отговарят на реалното състояние и така. Това е пътя, по който смятам, че трябва да работим. Самия вие бяхте президент на футболен клуб. Няма как да не ви попитам за това, на Черно море. Преди 7-8 години или колко минаха се оттеглихте? Да. Защо се оттеглихте? Защото си изпълних ангажиментите, в което бях поел пред кмета и пред варненската общественост.
Моят ангажимент тогава беше да стабилизирам клуба в момент, в който нямаше менеджер, нямаше средства. След това се появи инвеститор. Ангажимента, който поех да остана 2 години, за да обуча техните екипи и хора да се справят с менажирането на клуба. И когато моята задача и функция, която бях обещал да поема, се изчерпа, се оттеглих, тъй като през тези 2 години успях да обуча добър екип, който в момента се занимава представлява инвеститори и се занимава с менажирането на клуба. И мисля, че се справят доста добре, което значи пък, че аз съм се свършил тогава работата. Питах ви във връзка с още една тема от седмицата. Вероятно следите. Тодор Батков даде една доста обширна пресконференция и отговори на много въпроси. Сигурно можете да дадете някой съвет. Левски в момента е много закъсал, поне така разбираме от нещата, които чуваме. Въобще, защо именно хората да се хващат да се занимават, да бъдат шефове на футболни отбори, като слушайки какво се случва, това води само до неприятности и огромни разходи и загуби? Нека да правим разлика между инвеститори, собственици и менеджери. В тая позиция мисля, че господин Батков като собственик се опитва и да бъде менеджер, което е погрешно. Примерно този модел, при който аз съм работил в Черно море, имало други инвеститори, аз съм бил менеджер, защото бизнесът ми не е толкова голям, за да си позволя да издържам цял футболен клуб. Знаете, там бюджетите са огромни. Инвестирането в спорта винаги съм го приемал като социален ангажимент и социален проект. Поне в България печалби от футбола няма, но тъй като интереса на обществото към този спорт е огромен, винаги се намират инвеститори, които да промотират компаниите си и търговските си марки чрез футбола. И колкото повече спортове се обърнат към качествени маркетингови специалисти, които да им намерят подобен тип инвеститори, толкова по-добре ще бъде. Съвет на господин Батков не мога да дам, както съвети на господин Томов. Левски и ЦСКА са нещо различно от всички останали клубове в държавата, без да искам да омаловажавам нито пловдивските спортни клубове и футболни клубове, нито Варна, нито Бургас. Те си имат огромна историческа историческа стойност и социална функция, но в Левски и ЦСКА положението е малко по-различно. Просто трябва да има адекватни средства, адекватен инвеститор, който да си подбере правилен менеджерски екип. Това е формулата. Ако имаш недостатъчно средства, трудно можеш да издържаш на това ниво на високите очаквания на феновете на тези два клуба. Просто при недостиг на средства мисията е невъзможна. А ако объркаш пък и менеджмента, тогава катастрофата е неизбежна. Така че малко по-малко за палянковщина бих съветвал собствениците на клубове да се въздържат толкова много от публични изяви. Сами виждате как е в Англия, в Испания. Собствениците много рядко дават изявления, дават пресконференции, те поемат някакъв ангажимент към феновете, към съответната общност и хората, които ръководят процесите, са с експертна насоченост в футбола, нали? И в маркетинга, и така формулата за успех всеки да си работи. Върши собствената работа, да си знае мястото и да си върши. Добре, много ви благодаря. Бяхте много конкретен и изчерпателен. В края на вашето гостуване ви предлагам да видите едни пожелания, които нашите репортери записаха за вас. Благодаря. Искрено се надявам в неговата работа да има повече прозрачност и всички тези стратегии и планове, които са заложени в Министерството на младежта и спорта, най-накрая да имат реализация. Надяваме се да продължават да се грижат така за нас, както до сега. Желания да ни предостави едно спокойствие. Пожелавам да ни върви спокойно подготовката и лека работа. Пожелавам си от нас да има резултати и от него да има резултати за нашите резултати. Аз искам предварително да му благодаря от тук нататък, защото знам, че той ще направи всичко възможно, за да може българските спортисти да се чувстват добре. Желание да помага повече на спорта. Закрита писта на територията на София. Много болна тема е закритата писта, но надълго и на широко обсъдихме спортните бази и това влиза в това число. И последен въпрос. Определихте ли си вече екипа? Знаем единия заместник министър Калин Каменов, другия? Виждате какви са очакванията към нас. Изключително приемам отговорно тая задача.
Няма да бъде леко, ще направим всичко възможно да отговорим на високите очаквания на хората. Голяма част от екипа ми е готов, включително политически екип, шефове на дирекции, други предложения за промени в бордовете на търговските дружества. За следващия заместник не бързам, изчаквам. Желанието ми е да бъде с богата спортна биография. Когато съм готов, дайте ми още малко време. За една седмица свършихме огромна работа в подготовката на новия устройствен правилник на Министерството и формиране на екипа. На 90% съм готов. Още една седмица време ми дайте, за да приключа с окомплектоването. Мисля, Добре. че в момента сме в кондиция в състав, който функционира оптимално. Важното е да сме прецизни и да не сбъркаме в селекцията на хората. Затова ми трябва още малко време. Добре, много ви благодаря за това, че бяхте на гости в Спортна треска. Трябва да ви пожелаем на добър час, защото вие ще сте човека, който трябва да води българския спорт. Надяваме се към добри постижения. Благодаря ви. Благодаря ви аз. Ние продължаваме с едно от хубавите постижения наистина от тази седмица. Световното първенство по вдигане на тежести. Всъщност единственото отличие, което спечелихме там, беше на Иван Марков. Той взе сребърен медал в... в коя категория беше, няма значение. Взе злато в едното движение, сребро в другото движение, в 85 кг. В крайна сметка остана на втора позиция. Като цяло отбора ни завърши на 8-мо място в подреждането на шампионата, който приключи днес. А сега ви предлагаме да видите интервюто с медалиста ни. Спечелен медал или изгубена титла? Изгубена титла. Твърдо. Какво се получи на третия опит в изтласкването? Много те натисна щангата ли? Не изпълних технически добре движението. Отпуснах си кръста малко долу в разножката, когато обърнах щангата и това ме накара да отида на заря и съответно ме избута. Подготовката ми за това стома протече по такъв начин, че движението изтласкване вървеше много по-добре, отколкото изхвърлянето. Нямах нескучливи опити и беше доста добре. Бях сигурен, че ще направя нещо в изтласкването, но явно съдбата е валяк народа. Иранеца имаше също тежки моменти. За едно съм сигурен. Първият опит наистина беше фаул. Както и третия му опит също беше фаул, ако забележите, ако се пуснете повторението на опита, той беше абсолютно един и същи, краката му не бяха в една линия, бяха все едно в ножица, а щангата беше на съвсем настрани, но уви съдиите решиха да му дадат и този опит, но да не сме черногледи, все пак. Вярно е, че наистина тази година тази категория беше просто уникална, както се върне назад малко във времето, до сега не е имало такива опити. Единствен човек да тласне примерно над 210 кг, всички други са под тази тежест, а сега 4 или 5 човека изтласкаха и опитаха и 219, 218, просто беше уникално. До сега не е имало такова състезание на тая категория, толкова силно. Мога да кажа само, че всички, и момчета, и момичета, направихме това, което правихме в залата, това, което бяхме подготвени. Всеки дигна тежест, която дигаше в залата и това му беше едва ли не максималната тежест. Единственото, което е наред с Ивайло Филев, което се слуша, може би е липса на късмет там, да отидеш на столното панесто и да фанеш 0. Това е сигурно най-гадното нещо на света. Колко дни ще почиваш всъщност, ако въобще почиваш? Всъщност ще почивам в събота и неделя, в понеделник съм в залата. Целта ми е медали навсякъде. Сега преминаваме вече към футбола, който предстои да завземе днешния телевизионен ефир, защото предстои европейска квалификация между България и Малта, четвърти двубой в група H. След две загуби от Хърватия и Норвегия в последните мачове, напрежението в отбора или по-скоро около отбора се покачи. Сега включваме на живо Антония Близнакова, която е пред националния стадион Васил Левски, където ще се играе тази вечер срещата. Тони, здравей! Първо, имаш ли информация за зрителите, които ще посетят стадиона и матча, защото май се очаква ниска посещаемост и съответно как е атмосферата в отбора в навечерието на матча?
Здравей, Цвети! За съжаление, в момента пред националния стадион Васил Левски сме ние, екипът на Българската национална телевизия, полицията, която ще охранява матча и стюардите. По информация неофициална, която получих преди малко, продадените билети са едва около 500. Наистина ще бъде много жалко след всичките еуфорични настроения, които почувствахме през последните 2-3 дни. Сега националният отбор по футбол на България да излезе пред едни празни трибуни. За съжаление, очакванията са точно такива. Още повече, че започна и да вали, което със сигурност ще откаже още хората да дойдат на трибуните на стадиона. Убедена съм, че страшно много хора ще гледат двубоя пряко по Българската национална телевизия, но наистина би било хубаво поне тези, които са по-близо и все още имат време да реагират, да се разходят до стадион Васил Левски, защото те ще помогнат и за една много благородна и хубава кауза, защото 20% от приходите от билетите за матча ще отидат за кампанията да помогнем на Бобка. Една кампания, в която се включиха спортните журналисти, като организираха благотворителни матчове, така че наистина би било хубаво феновете да покажат, че обичат България, обичат своя отбор. След двете загуби, които националите допуснаха срещу Хърватия и Норвегия, естествено, доверието на родния Запалянко е разклатено. Самите футболисти от своя страна увериха, че настроението в отбора е нормално. Противно на появилата се информация, няма групички. Футболистите дори написаха специална декларация, с която казаха, че всичко в отбора е наред. Готвят се усилено за предстоящия двубой с Малта. Разбира се, Малта, както на жаргон се казва, едно футболно джудже, не е такъв дразнител, който да кара хората да дойдат на стадиона, но в никакъв случай българският национален отбор пък не може да си позволи да подценява който и да е съперник. Хубаво за нашите национали ще бъде, че звездата, ако може да наречем звезда, разбира се, на отбора на Малта, Майкъл Мифсут е наказан и той няма да може да вземе участие в двубоя. Още за атмосферата в нашия лагер може да разберем от официалната пресконференция, която беше вчера. Предлагам да чуем селекционера Любослав Пенев. За мен всичко е наред. И за мен, и за отбора, просто за хората, които са в лагер сбора, абсолютно всичко наред. Спокойни, концентрирани, не се поддават на провокации, напрежение, което иска да се вкарва, така че ние сме окей. Състава е ясен, готвили сме се една седмица, преценил съм кои са в по-добра форма, кои биха били най-така подходящи за предстоящия съперник, за матча. Повтарям, абсолютно всички са равни за мен. Има една бройка, има някои леко ударени, възстановяват се. Напусна един човек, знаете, Тошко Неделев от лагера. Бързо се възстановява и така. Така че това, което разполагам, ще се справим и това, което смятам, че трябва да... Т.е. тези хора, които трябва да изтинат матча, ще го направят. Пора на Малта може да изненада всеки в нашата група. Първото изречение днес на леките указания, които дадох преди тренировката, беше точно това. В никакъв случай да не подценяваме отбора на Малта. И мисля, че това е предостатъчно. Там насетне трябва да свършим това, което знаем и можем. Ние сме отбор, пак повтарям, който създава много голови ситуации, но ни коства да отбележиме гол. Това е един от проблемите, които имаме. Отбора на Малта израства и това, че победихме 6-0, това принадлежи към миналото и в никакъв случай не трябва да се осланим на него. Постигнахме добър резултат. Може би ги изненадахме малко и с времето, по което се игра матча, снега, разбира се, който падна през тези ден или два. Разполагаме с точните качества и трябва да се поздравим утре с успех. Задължителен успех. Това е нещо като поправителен за нас. И задължително трябва да го вземем с максимална оценка. Това е. Мене не ме радва това, че утре ще има малко публика. Все пак има още един ден. Дано да има повече. Пак казвам, отбора има нужда от тази подкрепа. Колкото повече фенове, толкова по-добре. Дано това наистина да се случи. Тони, отново към теб за заключителни думи.
Наистина много говорихме за публиката преди мач. Надяваме се, че след края на двубоя ще имаме повод да говорим за българските голмайстори. И накрая само да кажа, че тези, които все пак се доверят на Българската национална телевизия, ще могат да видят много любопитни гости в нашето студио. Ивайло Ангелов е водещ на студиото, а негови гости ще бъдат Стефан Орманджиев и отдалечен Китай пристига Ясен Петров, така че със сигурност ще си заслужава. Тони, благодаря ти много за това пряко включване. Студиото ни започва в 21 часа и 20 минути, а самият матч е от 21:45. Сами виждате, има около 2 часа още до двубоя, но нашите футболни специалисти са се постарали доста, за да разгадаят намеренията на Любослав Пенев. Вижте вероятните състави и въобще програмата за днешните двубой в нашата група. Ето и вероятният състав на България за предстоящия двубой срещу Малта. На вратата Владислав Стоянов и пред него защитниците Йордан Минев, Георги Терзиев, Николай Бодуров и Станислав Манолев. В центъра на терена ще оперират Маркиньос и Светослав Дяков, а в предни позиции ще видим Евелин Попов, Георги Миланов, Михаил Александров и Андрей Галабинов. Очаква се селекционерът на Малта да заложи на следните 11 в титулярния състав. На вратата Андрю Хок и пред него Райан Камилери, Андрей Аджиус, Джонатан Каруана, Роуен Мускат, Пол Фенек, Родерик Брифа, Клейтън Фаила, Зак Мускат, Андреш Кембри и Жан-Пол Фаруджа. Още 2 мача предлага днешната програма в нашата квалификационна група. От 21:45 Италия посреща Хърватия в Милано, а в Баку Азербайджан приема Норвегия. Във временното класиране Хърватия и Италия са начело с пълен актив от 9 точки след 3 изиграни мача. Норвегия заема третата позиция с 6 точки. България е на четвъртото място с 3. На последните 2 места са Малта и Азербайджан без печелена точка. От националния отбор преминаваме към клубно, въпреки че през тази седмица няма мачове от първенството в А-футболна група. Темата Левски продължава да бъде актуална, след като миналата седмица имахме гост от Тръст Синя България. Сега тази седмица нека да чуем след дълго мълчание какво излезе и каза Тодор Батков с репортаж на Радостин Любомиров. Дългочаканата пресконференция на собственика на Левски Тодор Батков разкри повече проблеми, отколкото начини за тяхното разрешаване. Дълговете на клуба към бивши и настоящи футболисти, бивши и настоящи треньори и други клубове са сериозни, а финансовото състояние на сините може да се нарече по всякакъв друг начин, но не и добро. Това, разбира се, поставя под сериозно напрежение сегашната управа на Герена. Левски повече не може да зависи от мен, аз го заявявам неотговорно. Просто аз станах на 56 години, вижте в какво време живеем. Готов ли сте да продадете клуба? Готов съм, но пак повтарям, аз и пари няма да искам, но искам да знам кой ще го купи. Дали има душа и сърце, колкото и да й звучи парадно. В момента в Левски ситуацията малко напомня поговорката "ден да мине, друг да дойде", но всички се питат до кога ще продължават неприятностите за тима. Едва ли влизането на феновете в управата ще реши всички проблеми, въпреки че от Тръст Синя България и националния клуб на привържениците имат някои добри идеи. Тодор Батков със сигурност не мисли, че лесно ще даде лидерската роля в клуба. Все пак за последните години той наля една никак не малка сума в отбора. След това за тия 14 години какво ли не съм преживявал? Лишавал съм мои бизнеси, закривал съм бизнеси, уволнявал съм хора, държал съм ги без заплати, продавал съм имущество, което честно съм спечелил, за да мога да запълна дупките и сега да го апортирам. Тоест в нищото. Аз апортирайки, аз се отказвам доброволно от това, което евентуално имам да давам, строго юридически, строго формално. Така че това не е маловажно. Дългочаканото сътрудничество с Газпром изигра своята роля. В Левски твърде много заложиха на влизането на руския енергиен гигант като спонсор в клуба и пропиляха прекалено много енергия да обясняват как това може да се случи, кой пречи и кой помага. В крайна сметка газовите милиони остават все така далеч от стадион Георги Аспарухов. А ако искат сините да участват в европейските клубни турнири през следващия сезон, ще трябва да се прави селекция. С 0 лева в графа входящи трансфери тя отново ще е заложник, по-скоро на късмета при търсенето на играчи и на фразата "дано изпадне нещо добро". Това е един цикъл, който продължава за мен вече 14 години и просто сън не ме хваща, като дойде нова година, т.е. 15 декември, като приключи полусезона и особено края на май, като приключи годината, защото знам какво ме чака. Пак почват футболисти, лагери и така нататък. Ясно е, че в Левски се чака краят на календарната година, за да дойде Димитър Димитров и едва ли не с магически сили да промени отбора. На сините им се събраха твърде много негативи, а решение за тях в момента е само стабилно финансово състояние. За да направиш нещо във футбола, това трябва да е основата, върху която да стъпиш.
Преди да приключим с футболната тема, един резултат от преди секунди. Норвегия вече води на Азербайджан при гостуването си там с 1-0. Прекия ни съперник, може би за третото място, за което се опитваме да се борим и ние в евроквалификациите. Ние свършваме с футболната тема, за да преминем към зимните спортове, които започват вече да ни заливат от всякъде през последните 1-2 седмици. Точно 2 седмици остават пък до началото на сезона в Световната купа по биатлон. Първия старт е на 30 ноември в Остерсунд, Швеция. Нашия екип провери как се подготвя женския ни национален отбор. Другата седмица пък ще ви покажем какво се случва при мъжете. За всеки биатлонист, месеците преди началото на състезанията са стотици часове изтощителни тренировки, изпитания за тялото и волята. В конкурентната среда подобряването на издържливостта, точността и скоростта са задължителните елементи на добрия резултат. И този сезон женският ни отбор ще разчита предимно на Емилия Йорданова и Десислава Стоянова. Настроението е много положително, амбициите както винаги са големи. Надявам се резултатите да бъдат добри. Доста добре се подготвихме тази година. Малко по-различни бяха тренировките от миналата година. В смисъл по-скоростни, така да го наречем. Лично за мен сезона беше ужасен, но тази година се чувствам много по-силна. Не физически, психически. И надявам се това да се отрази най-вече в стрелбата. Момичетата имат нов треньор. Юрий Митев, който години наред работи с турския национален отбор, сега ще се опита да развие качествата на родните биатлонистки. Всяко ново начало е трудно. За мен лично беше малко така стресиращо, но се доверих на треньора, разбираме се и нещата върват добре. Не мога да кажа, че има много голяма драстична промяна в тренировките, но все пак има такава. Надявам се в зимата и в резултатите да имаме подобрение. В началото на годината Еми и Деси водеха ожесточена битка за единствената квота за женския ни биатлон за Олимпийските игри в Сочи. В последния момент Десислава Стоянова спечели дуела. И двете обаче гледат философски на моментите, в които успехът и късметът не са с тях. Сега се чувствам двойно по-силна и това, което миналата година ми се е случило и как тогава съм реагирала, сега като минаха няколко месеца, като преосмислих нещата, реакциите ми въобще няма да бъдат такива. Силният човек трябва да ги преживява по някакъв начин. Аз съм намерила своя начин да не се замислям толкова, да не ги премислям нещата. Случило се и трябва да продължа напред. Аз съм щастлива, че имам възможността моето хоби да ми стана и професия, защото в Троян започнах да ходя на биатлон, просто да не си стоя вкъщи, но в един момент точно това стана ми хоби, след това ми стана и работа и на мен лично не ми тежи. Имам какво да покажа, стига да имам късмета и деня и всичко да ми пасне. БНТ HD ще предава пряко всички стартове за Световната купа. Зрителите трябва да гледат, защото ние българските спортисти имаме нужда от тяхната подкрепа. Защото в HD формат ще може да видите всеки един детайл по-добре. Да научат повече за биатлона като спорт има хора, които не знаят какво е биатлон. И да се опитват да ни подкрепят с добро, да ни разбират. А и плюс това биатлон е много интересен спорт. Това е всичко в Спортна треска. След секунди започва по света и у нас. Приятна вечер!